Мале, седа си тука, слънце няма. Обаче пълен как ще вали, аз трябва да видя някой да ме метне на някъде. Е, какво форче? А, ма това не е ли тото от абсурд, бе? Здрасти. Какво правиш, бе? То не е от абсурд, ами от хазарт там. Ма бе, не знам, нещо имаш. А ще ме метнеш и ще май ще почва, вали? Айде, брат, че аз чакам тука да удари тоя град. Много яка тая кола, бе. Айде, айде, и вързами, вързами, няма да ме вали. А така. Опа, и много луксозна тази, с кожен салон. Да. С електрически седалки. Седалки. Леле. Так, по-назад няма, много си разнал. Да, да, не, добре, добре. Много карай тук направо, аз ще кажа на къде караш. Кажи някъде да избегаме от дъжда. Да, ама дъжи, да. Малко ще дигна. Ега ще пана да дигна. Гледам, че е електрически. Нов модел, какво е тази колана, колана, чорки стоп. Сложи колана, че ще береме ягоди после. Ще, да, да, ягоди ще бере. Къде си тръгнал ти? На къде те карам? Еми, карай се, аз ще кам, карай направо ето. Добре. Добре, кажи ми сега, така да го определим от началото, последно, как ти викат, кой си, защото тото от абсурд. Това постоянно... Тото две, първо тегляне, ти не... Знаеш ли какво е това, само да те питам, гледай? Знаеш какво е това? Не, какво е това? Тото две, първо тегляне, тото две, второ тегляне. Не, от това вече това ще го използвам. Виж как те си шеза. Да. Това е от... Това е заради колата. Да, какво ще кажеш? Хареса ти колата? Много ме кеф, аз много, си, много обичам такива. Много, много забавна кола. Нови ти имаш модерни ти такива? Имам, имам. Ама тази е дърта, братко, тази е 71-а. Ти кой набор си? Е, там ми е бая батко, 83-ти набор съм аз. Това е... 7, но... Това е Таунус, 71-и. Да не ни избуха дъждеца само. Ей, може, ако прокапа от некъде, тък му ще разбереме. Наши чироса никога не съм бил в дъжд. С това в тази кола. Да, тя е назадно, нали? Аз си я карам дневно и си обикалям града с нея. Гледам като застреляни, ама имам един приятел, дед ме шегува, вика, ако минеш вика, с това през студентски град, до края вика някоя бременна. Кой си първо? Дай да видим сега. Братленце, официално съм тото от скандал. Обаче за сметка на това, често му бъркат и ни викат тото от абсурд. Това е ми задължителното, даже с хазарт има една случка. Тото и хазарт, те нещата да, се връзват. И скандал, у и абсурд. Нали, това е големия майтап. Абсурд. И примерно един път на едно събитие на БНТ на вратата пише абсурд. На нашата врата. Кицо ми прати една снимка. Ма демек, че вие сте абсурдни или? Е, това може и това да е така. Ама некои си прави базик с вас. Просто не мога свикна, тия по-старите хора не мога свикна. По-старите хора винаги, брат. Винаги по-стар човек ме нарича Тито. Тито. Задължително Тито. Това е много време. Това най-вероятно и оттам идва, да. Тито и задължително от групата Сигнал. Най-често съм Тито от Сигнал. Това е ме любимото нещо, брат. И то си е близо, бе, сега. Държи малкото детенци. Виж, бабо, Тито от Сигнал! И а, тето, така! Гледай, не мога. Ето надясно, а така. Значи аз ли те воза или ти... Ти ме возиш, ама аз ти кам на къде, защото ти не знаеш аз къде трябва. Добре, така ще бъде, така ще бъде. Е, това е нещо, исках да ти разкажа за Форда. Форда го купих от Варна, брат. На майтап. Декември го взех и зимата не съм го карал. А то, че ти е нов, бе? Фактически го карам от тъпе. Чисто нов, 71 година. Е, това е типично, да, по-български любимия лав, нали, взех си нова кола. Нова кола си взел. Нова кола. Обаче тия седалки са избили рибата. Хиксем, аз едно време имах Хиксем, между другото. Електрическа, стария собственик ги е сложил. И отзад, и отзад. Не знам що. Отзад, между другото, едно време бех манекенче, се събираха без проблеми 4 манекенки. Тук не става, бе, брат. Абе, как да не става? Не става, защото си женен, затова не става, иначе да. Става. Да, верно и това. Тая даже мога да се води 6 плюс 1, между другото. Значи 6 да, манекенки и ти. Отиваме с жена ми един път в парка на разходка. Тя бремен. И аз виждам едно старо BMW, ама много старо, брат. Изключително старо. Един човек си я беше направил, че я вкарам първа. Един пич си я беше направил и си я караше примерно е така до парка. И аз викам, ей, това е гениална идея. Да си вадиш от време на време стара кола, с която да се разкарваш до парка с жената и с детето. И тогава това ми стана нещо като мечта, брат. И после отидох до Варна, по пътя в нашата кола, с която пътуваме. Разглеждах стари автомобили налево надесно. И гледам във Варна, е това чудо го продават. Само че стигнах във Варна преди участието, отидох и си я купих. И после прибрах с нея във Варна на ход. Газ. Я кажи, кога изкара книжка, как изкара, взеха ли от първия път, скинаха ли те? Скъсахме на листовките
за най-голямата тъпотия тогава по това време и аз исках си пак теста да го видя. Отидохме на листовки, е тука, и то пич ми вика, давай, попълвайте, обаче аз хум, аз не съм правил предварителни листовки, никога. И почвам аз да попълвам, попълвам си смело с хиксчетата, няма проблеми. Играеш си тото! Да, тото е! Да, тото си играеш! Аз ще доказвам име или какво. И направих си листовките, сигурен съм, че съм ги взел. И гледам копале, да, титон сигнал. И гледам мъртле, скъсан. И му викам, то как скъсан, аз нямам грешки, бе, как скъсан. И имаш, викам, добре, дай да си видя теста. Човека вади и ми показва, че имам две грешки. Аз им правил на пет. Да. Имам две грешки, но съм скъсан, защото не съм правил хиксчетата вътре в квадратчета. Това си ги извадил отвън. Да. И съм такъв, и аз му казвам, той сега ще страхил, не мога го забра това. Не, враче, в тотото е така, излеши от квадратчето. Да, не се зачита. И аз му викам, абе, аз викам, по хиксчета ли ще карам, бе? Викам, не е ли важен отговор? Важен е, но в крайна сметка и хиксчетата е важен. Има скъсаха за хиксчетата. Направи ги на следващата седмица с зек. Обаче изпита ми беше много абсурден. На изпита ми беше на 28 декември, брат. Смете дали съм бил изтрезнял от коле. 28... Ти употребяваш алкохол? Еми аз пиех тогава. Тогава, сега не. Сега пия, ама много рядко и вкъщи преди. Без особени поводи да има. И отивам на изпита, брат. 28 декември имаме 10 човека изпит, аз съм последен. И то ги почва всичките, 9 човека ги скъса преди мене, брат. Скъса. И идва това моя ред, кара курса при него и се качва такъв. Държи се за главата, аз казвам Юнислав. И такъв ми вика, Юнислав, има изпити януари пак. Значи тогава. Тото Юнислав, Тито. Да. Абсурд, скандал. Накрая викай ми такси. И той супер копал е отчаян. Такъв ми казва, бе, брат, няма, стане, давай, скъса ги всичките и тебе ще скъса, въобще да не ти пука. Качвай се и ще видим януари, има други изпити. И аз се качвам при него, почвам да си карам, той обаче ми казва, я карай, аз съм студентски град. Той ми казва, карай за Левски, Левски Ге. Иска да ме скъса със сигурност, разбираш. Аз съм такъв, обаче спокоен, аз знам, че мога карам. И почвам, карам, пробваме по абсолютно всички начини да ме скъса, брат. Нагоре, надолу, насекъде. Отидехме на влакови релси, брат. Да ме види дали ще чакам без да има влак. И там на плот и зеленчук, аз се да и чакам, разбираш, защото знам. Взех си изпитите, подписани си там, фактически 40 минути изпит. Трябваше да 10 минути, брат. Не можа да ме скъса за 40 минути, даде ми ги кажи, с... Кажи началник свърши бензина. Това е добро. Даде ми ги сега ти нежеланието, брат. Ама си я взех в крайна сметка. На 20... Изе ли? Може човека да кара! Да, да, брат, да. Даже на една на Opel Astra. На Astra я карах. Беше гадно приключение. Първата кола. Брат. Взех си... Взех си Smart 4-4. Четири врати. Четири врати. Си взел голема лимузина, бе. То беше най... Защото фънки има двуврат. Да. Ти четири врата, така да ти е. Да, взех си четири врат, брат. Едно и едно. Кажи що, бе. Честно, кажи що, как така първа кола. Аз ще ти кажа, беше ефтината версия на... Golf. На часовник. Беше, да, да, смарт. На часовник. Но беше и ефтина версия на нещо, което беше в размерите на Golf. Имаше четири врати и беше в тия размери на Golf. Обаче Голфа тогава, този, който аз бе харесал, беше 10 000 лева втора ръка. А това ми излезна 4-5 000 лева, нещо такова. И викам, взимам си него. Отвозих се, брат. С часовник. Отвозих се, тая кола е жестока. Но умрех от тя, като я продадох, а трябваше да я продам вече, защото ми беше малък. Умрях. Возих се навсякъде, по това време бях студент в Пловдив. Пътувах с нея и тя беше с електронен датчик за горивото. Той изпишеше 0-0, че няма повече. Карах още 100 км. На изпарение съм се прибирал. Швейцарска работа. Да, брат. Уникално. Швейцарско-немска. Добре. Едно шарен. Син и бял. Син и бял. Ега ти абсурдното чудо, брат. Бях като все едно, че цирка е дошъл в града, разбираш. Добре, си че си служил от тия, кой же съобщава за цирка, че има в квартала. Аз чака да ми повярват, брат. Едно смарт. Втора кола. Прецаках се. Тогава се прецаках, взех си едно Mazda Prima си. Защото реших, че ван. Реших, че с него ще пътуваме за участие със случай. Дизел. Какво беше, не помня. Две... Не знам. Не имам никаква идея. Изкарах с него 4 месеца, брат. 4 месеца купих го от един
Чичак от село Зверино. А, така! А, така! Не го правете това, не си купувайте кола от там. Там има много автокъщи. Ега ти грешката. Оказва се, че мога да слагаш в дюзите на дизела нещо, за да не димат. Примерно 3 месеца, 4. Ей, после, брат, имах чувство, че съм се качил на циганска печка. Слагай пак. Не, продал. Удари. Гледаш бричка. Те са, да, гледах. После, да, след години, това беше 10 години преди бричка. Такъв, така изгърмях на едно място копале дюзите, че умрях от страх. И я продадох веднага. Веднага я продадох, брате, за... Ама къде продаде? В София ли? В София, да. Некой сега ще каже, е, това е, купи си кола от София и ми се разтъковата колата, не си купувайте от София. Не, не, тя возеше много хубаво, просто този тия дюзи ми разказа играта, брат. Много хубаво изглежда. Беше ли лава, брат? Беше ли лава? Ега ти срама, майко. После? После, брат, е големия момент. Оцелих много на кола. След това бех много чуден. Значи, нали знаеш, извиняваш и прекъсвам. Да. Жена е и кола на късмет, мъж и кучи как ги научиш. Така е, верно е. Обаче искам да знаеш, че е много важно от кой ще си купиш кола. Нали знаеш, че като тръгнеш си купиш кола... Той жената от кой ще я вземеш, трябва да видиш техните. Какво е било преди това? Да. Между другото, като си... Со сервизна книжка да ти е. Да не е удрена отзад. Тази, която взех след Маздата, имаше. Имаше всичко, брат. Беше много изпипана. Много е важно, пак казвам, ако ще купувате втора кола, ще стигна до там. Това е втора ръка кола, е много важно от коя купуват. И, защото те винаги са или са били в гараж, или е карал баба, примерно. Да, да, доктор заболекар, не я е карал, седел е в гаража. Точно така. Обаче сега ще кола, как си играя сега с стадините занимава и забавлява. Гледай. Няма, новите коли нямат това удоволствие. Сега ще кажа една изненада, брат, ти даже не знаеш и ти. Купих си Seat Altea XL. Не помня какъв беше двигател, купих я от тебе. Таре, бе! От тебе я купих. Това не го помниш. 1.6 бензин. Да, точно. Как да не я помня, знам на кой клад. 1.6 бензин купих я от тебе. Ти я поддържаше в бричка и ти ми я продаде, брат. Тая кола, отвозих се, даде ми... Тогава, как тогава? Брат, даде ми нова кола. Ти си бил много малък. Много малък. Да, ми бях на 22 примерно, брат. С майка ти, нали така? Не бе, се случи, дойдехме двамата. И я продавах аз. Да, и я купихме от тебе. Правихме тест драйв на булевард България и на около връзна. А тя тая кола е ето човек, който много си поддържаше автомобила, просто слушаше какво му се казва и всичко беше топ. Факт, така е. Казва просто ви, беше леко слабичко, 1.6. Брат, беше ми перфектно. За нов шофьор 1.6. Отивам, виждам тебе. Това ме изненадава. Ти сигнал, ми щупи главата. Да, брат. Да, тогава нямаше интернет, не правеше никой от нас нищо в интернет. Нито ти, нито аз. И виждам тебе, брат, 2 метра мъж, такъв викам, бате, това ще ни бие ли? Тогава потренирах доста, ба. Аз сега кажи ми как да не купим тая кола. Мога ли да му кажа, че не съм щастлив от тази кола, като той ще ни убие и двамата случва вътре в колата? И такъв, качих се, брате, тя имаше много специфичен лост. Много къс и скорост, да, много удобно. Да, штрак, много. Уникално. И воланчето, и чистачките, помниш къде седеха от страни, трак да. Се прибират. Братле, и ти ми разказа хубаво ми, описа всичко, братле, беше невероятна кола. И не лъжа, нали? Не. Затова казвам, че е много важно от кой си купите втора ръка кола. Гледайте, ако има вариант. В момента Филип поддържа също така много коли. Ако търсите кола, обадете се с бричка. Чакай, бе, това не е платена. Ще си намерите кола. Не е платена. Но го казвам, защото знам, че е така, брат. Знам, че е така. Купих си от теб кола тогава. Заедно с случай додехме, купихме Seat Altea XL 1.6 бензинка. Брат, направих и на тази кола 100 000 отгоре. Единственото, което направи като проблем, ходовата част. Ти знаеш ли, че всъщност тази кола е на собственика на една от най-сериозните фирми за киберсигурност в България? Ти ми го Яска, зле, рачик, на кой сме дали колата, бе? А, Яска, да, верно. Тогава ми каза, че той има малко детенце тогава по това време, да. И сега иска друга кола и затова я продава тая. Да, да. Така че Яска, живи и здрави, брат, много поздрави. Отвозих се с твоята кола, после я дадох на братовчет ми и до днес тази кола е в нашата фамилия, брат. И братовчет ми се счупва от работа. Едно нещо ще каза за тази кола. Тази кола носи късмет, брат. Взех я и след това ни потръгна на скандал. После братовчет ми хвана един бизнес, дадох му я и в момента му върви ново бизнес с тази кола. И той каза, аз не искам да я продам, защото тази кола носи късмет.
Яска, като гледаш предането, звъни ме да купуваме сеята, брат. И сеята, брат, ми беше третата кола. Жестока кола. С нея обиколихме България с скандал 100 пъти. Аз го си вътре. Ще нема по-грев тия седалки. Нещо ми се свари газот. Е, от тук ти дува, брат. Е, сега нема ти дува. А, ти си го поставил на тъпа, да не го. Да, да. И аз го усещам, че ми тука в краката. Да, тя ми се отлепи малко маратонка, да. Хуй маратонка, между другото жесток че пирси. Кажи сега за следващата кола. След това, братле, благодарение на това сега, че събрах добри пари и реших да си купа джип. Джип? Да, реших да си купа джипка, първата ми джипка. Викам, какво да си взема? Цял живот имам една мечта. То по-скоро комплекс, братле, живеех във Враца. И бяха такива години, че инфлацията и след това много години хората бяха бедни в цялата държава. Враца си е Враца. Да, и във Враца направих едно OMV и там идваше местната мутра да си паркира колата на OMV-то и се прибираше пеша, брат. Разбираш? Как си трея? Коси, да. Класика. Да мога да се наблюдава колата. И аз живех в този квартал с OMV-то и вечер излизахме, брате, да гледаме тази кола. Човек си беше купил Q7 тройка дизел. Ма по това време, къде ще видиш да ти дава такова нещо? Но тя, Цеца, има една песен, де точно с една Q7, една дегустацията на нови Vito, брат. Кай, честно. И това не е платена реклама, ей! Просто това е живота. Такъв е живота, да, такъв е живота. Си паркираш на бензиностация. И тогава си казах, във Враца ние сме сиромаси, брат. Къде ще успеем ние да си купиме Q7, когато и да било, разбираш? И викаше сега момента. Значи първо имаш сят и после Q7. Но тя вече не беше модерна, не беше и нова, нали такова, обаче мечтата ми да имам Q7... Тройка дизел. Тройка дизел означаваше, брат, че съм успял. Защото онава мутра го покараше и аз бях такъв, това никога не мога да случи на нормално детенце, разбираш? Най-голата, брат, значи сега мани мазика. Това е посланието ми, което съм казвал на всички деца, подрастващи, дъртим, без значение. Вие не трябва да си гоним мечти. Сега си купувам постоянно колите, които съм мечтал като дете, те не ми трябват. Но искаш да си я постигнеш, защото когато го пипнеш, значи има за какво си живееш така, и трябва да имаш нова цел веднага след това. Така е. Кажи сега за кюто, има ли ядове? Не спирам да имам. Вечно. Между другото, им чуш си купих най-щупената Q7, когато я взех беше прекрасна. Сам не знам дали... Викаш, Маздата си е чук направо на фона. Да, обаче, брат, ще ти кажа, дал съм на следващата година 23-4 хиляди лева за Q7-цата да я оправям. Слизам с това. не, чакай. Да, брат, не си купих нова. Значи купи си кола от мен, ама после си купи Q7 от друг човек, е така? Да, от човек, който прякора му е Аудито. Еми той затова ги разбира, човек. Да, брат. Кога да ги маха? И купих неговата кола. Разбираш, и викам, ако това му викат Аудито и той виж в момента сега има Ауди, трябва да купа негово. Виж сега, човека със сигурност не ти е мислил лошото. Не, напротив. Само да ти кажа. Те с Аудитата са си свикнали така да си ремонтират постоянно и ти така се чувстваш, че си участваш в играта, разбираш. Говори ми, човек. Говори ми. Добре, това имаме една молба, сега ти моли да ми дадеш едно кръче с Форд. О, да, да, с удоволствие. Ето тук отдесно да отбиеме. Аз не можех, братле, нямах търпение да дам да прош. Да не ще покарам. Да. Але, а ти кеша сега. Форд, ще прожиш да ми разказваш за кюто. Виж, тази 4 скорости, така че давай сме. Братче, колана на първо место, сигурността. Така е. Тя тук не знам колко сме сигурни, но все пак. Най-накрая и аз тук съм от тази страна. Да те вози бричка, представи си. Брата, не съм се возил в тази кола тук. Верно ли? Да, за първ път се вози. Айде, тръгнахме! Бле, какво става? Втори съм, само боже. Това огледало не го гледай, че гледам, че падна сега. Скъв мотор е. Малко ми го дай навътре и съм чук. Лично това е, повече не може. Добре. С какъв мотор е форчето? 2.6 V6. Тая? Да. Сериозно ли? Да, само че е мъртъв. Мъртва си ти за мене. Да. Иначе... Да, ама гледай колко го... Добре, 71, гледай как влиза скорост и как хубаво вози. Да, брат. Ма верно ме кефи. Дълги скорости, волана е много приятен. Е, там е, нема клаксон, че. Нема. Бип-бип, нема. Сега ми е момента, есента ще я стягам изцяло, брат. Моля ви боднем трета сега, гледай какво става. Е, прави се. Скоростта на жигу. Ева, шестако. Палим шестако и разцапам газарите, викаше един. От малата. Ева ти якото. Така, сега. Кюто. Кюто, брат, се чупих да го правя. Първо глава едната, после другата, после компютрите. В
каква стана, брате, дадох я на някакъв пич. Каза, брате, ще ги отключим останалата част от мощността, която е заключена. И отключи. Никога не го правете това. Отключи никога... 23 000 лева. Ето, да, ето това беше останалата мощност. Разбираш, никога не го правете това. Не, бе, това са останалите пари, да са излишни, той ги отключи да ги вземе фирмата. Да. Така. Но това не беше от човек. От човекът, който я купих, когато беше наистина в прекрасно състояние. Дадох я на този балък, уж да отключи, еми пичове, ще ви го кажа така, що ме е заключен, очевидно има причина. Не си давайте колата да ви пипат останалата част. Не, брат. Може, ама е важно то, дето я отключва, да знае какво да прави. Чипове, мипове, да. Между другото, мипове. Това, което бяха направили, брат, е да ми вземат компютъра, моя, на Q7, свалиха ти. Трудно се намира. Да. Значи от тук почваме е лошо. Да. Значи, за да ти я чипнат, нищо не свалят. Качват ти на тино, закачат една букса, настроя от колата, слизаш и си тръгваш. Очевидно схемата била друга. Дайте я вземе на Тото, Q7-цата да му вземе компютъра. Да, и да се пофал, че са пребали Тото. И знаеш какво да направим? Да сложим компютър от А4, който да работи 2 седмици и да умре, защото не му е там място. Сериозно? Да, бе. И той направи всички... Патех, на какви хора си попаднал, бе, човек? А между другото, приятели? А, да, е, това е готино. На приятели. На приятели. И на цялата кула, тя удари глава, после по масената магистралка имаше буклуци, айде в другата част от главата. И до днес не му правя не, брат. И до днес си пазя Q7-цата, не я продавам, само защото ми напомня, брат, че съм си купил Q7. Ама наши, не, ти това ми е любимия. Не, ти си така дълбоко си инвестирал. От движимо в недвижимо имущество, защото знаеш, че на недвижимото скачат цени. Да, и това, което реших накрая да направя, за да се смени всичко, попали, да имам тази Q7-ца, защото тя ми е знак, признак някакъв, напомня ми, реших да си купа нов двигател. Ама не да ходя да си взема от някаква морга, а да си поръчам нов двигател от тройка дизел от Audi. И дадох, а сега, де. Дадох супер много пари, не можаха да ми го вържат този двигател и до днес тази кола седи пред вратата ми, отпред на входа и си имам Q7-ца на около 3000 км с чисто нов двигател, нови въздушни възглавенци, нова вода част, всичко. Аз ще ти оправя. Може, наистина, ако има как да ми оправите Q7-ца. Няма вариант да няма. Щом си решил, че това е твоята кола, има вариант, ще го оправя. Това ми е четвърта година, в която се опитам да я оправя. Добре, ще го оправя. Камани тази тема. Дай след Q-то, какво стана са? Още имах Seat-а и Seat-а го карах фактически 6 месеца извънредно. Умрях от тя, защото си купих Q7-ца и тя седя 6 месеца в това. Та, понеже викам, абе, не мога карам тоя Seat, искам да си имам джип. И съм си купил джип, седи си в сервиза. Викам, има си. Да, викам, той не излиза, очевидно ще се наложи и си купа още един. Така или иначе, това ми е мечтата, си купа джип. Обаче викам си, този път не. Купувам си нова кола. Въобще не ме вълнува. Няма се да справя повече с купени автомобили по втора ръка. Решил си вече нова. Викам да. Пак аз живея до Балкан Стар. Викам, влизам в Мерцедес и ще си купа един джип и да се приключва с тази работа. Видяхме се с графа. Граф имаше... Той има Мерцедеси. Да, такова... Да, Мерцедеси. Почва да вълиш, имаме ли чистачки? Не, ще имаме. Имаме класически чистачки. Така. И викам, графче, какво ще кажеш, Мерцедес, той вика, отивай, купувай си нов обаче. Тогава още беше Балкан Стар това нещо, затова мога да го кажа. На всичко мога да казваме, какво си искам. И отидох в Балкан Стар, брат, да си купувам кола. Естествено, кеш, толкова пари няма да дам никога, за нищо. И разглеждам аз лизингите, за какво става въпрос и как да се чувствам. Харесах си там едно GLE. Преди да го купа, викам, аре ще я да видя другите, ще я да видя BMW, ще я да видя какво има на пазара, други нови автомобили. BMW-тата не ми харесват заради интериора, аз много обичам интериорите, за мен е много важно. Отвътре. Аз изкарвам през повечето си време, съм вътре в колата. Така отвън е. Какво ще виждат? Другите кушиите, кушията е важно, бе, човек. Да, обаче за мен е важно вътре, защото искам да ми е приятно вътре в колата. И отивам в BMW, хубави автомобили, вътре се едно са спрели да ги правят, отказали са от интериора BMW-тата. И викам, и няма да е. Ема, защото са за комшиите. Да, те са за комшиите. И някой тогава не си спомням кой, мисля, че бате Пешо, нашия възучител, ми казва, иди, виждаш, Шкода са пуснали джип. Много готин. Отидох да видя Шкоди Яка. Пускай ги да. Yes, бе. Шкоди Лака се казва. Не Кадилак, а Шкоди Лака. Шкоди Лака, да. Той е Шкода Коди Як. Реших да си купя Коди.
бъде яко. А, отзад капа, бе. Къде капа, бе? Тука нека да тече. Добре, нека да тече храни в повода. И отидох, брат, и си купих Кодиак. 1.9 или двойка, нещо такова. За мен тия неща не са важни. Значи, Кодиак, Кодиак. Кодиак, да. Кодиак, как? И знаеш и с какво победи Мерцедес? Според мен всички вече си отговориха с какво победил Мерцедес. С цена. Огромна разлика в цената, пичове. По 2, по 3. Да, и има абсолютно всичко, което има в Мерцедес. Даже имам една-две функции, която няма в Мерцедес. Имам повече функции от Мерцедес. Спокойно мога да кажа, че е по-устойчива. 4 по 4. Малеле. 190 коня, бърза, много бърза. А, така. DSG. Дизелче. Да, дизелче. DSG. 6 нафтичка. Скоростната кутия е супер. 7 скорости, кое значи, че разходът ми не е сериозен. Даже напротив. И возията ѝ е страхотна. Ако си замислите, това е. Брат, това е. Шкодичка. Много съм доволен от Шкодиак. Безкрайно съм доволен от него. Влизаме в бурята, ще атакуваме с Форда, нали? Ами, не брате, се не му знам гумите, а да се позадимеш, ще е много забавно. Нали съм автомобилен експерт, няма страшно. Така е, аз не съм ставам на тема. Колко го продаваш, да знам, моля си го позволя. Иначе имам един Мерцедес. Имам една V-класа. V-класичка. V-класа, от нея съм много щастлив. Аз па не те фанах с нея. Добре, кай са, с тази V-класа не мога да е фенки, не мога нещо за фенките да ми разкажеш. Брат, те мислят, че е ванел. И са такива, аз там маршрутка. Да, а те не знаят, и не се качват. Да, не се качват, те не знаят въртне, че е V-класа. Не знаят, че мога да е бангабус, а? Да, бангабус. Ама между другото има много интересна и много откачена история с тази V-класа. Първоначално искахме, понеже ние за участие сме 7 човека. Мога сме аз и Лучо двама да пееме, но пътуваме общо 7 човека. Е, ма то винаги екипите е така, много народ има винаги. Да, много ще заплатиме, я глед. Леко ще ни отвориш един пръст. А, бега. И сме 7 човека и си трябва място. Не мога да пътуваме с много коли, не трябва. И решихме да си купиме V-класа. Да купим и купихме една V-класа, която е уникална, брат, с едно специално нещо. Когато дойде папата, сегашния папа, първото му нещо като папа тръгва да усещава Балканите. Той задължително трябва да бъде с електромобил. Сега някакви такива условия има. Но истината е, че до сега папата и винаги папомобилите са били Мерцедес. И там си имат един паркинг, в който пазат на всеки папа неговия Мерцедес. Този папа е първия, който няма Мерцедес и няма папомобил. Папомобил е електричка. Хубаво, да имам Мерцедес, в крайна сметка са му дали един да има, с който да пътуват, защото не мога този малкия електромобил, не мога да зарези. И му дават V-класа. Да пътуват той кардиналите 7 с V-класа. И му дават тази V-класа, която аз купих. И то не този модел, а тази V-класа. Да, я, значи да. Ти си взел на папата кола да си купил. Да, значи първо си купуваш от бричка сяд и после от папата на V-класа. Той не е от папата. Аз не знам следващата кола от куша. Не е от папата, брат, но е този. Този автомобил трябваше и да Мерцедес си го запазиха тук и аз купих него. Сега знаеш колко ще е яко да развъднеш и да кажеш, трябва ми на папата телефона, че тук отзад в Мерцедес има една екстра, не знам как да я пускам да ми каже. Али така е нормално, звънеш да. Предишния двор. Ай, как брат, нещо хлопо. И да купихме точно този автомобил, който папата беше обиколил Балканите с него и светил Балканите. Това е уникално. А връзал ли ти с този Мерцедес? Много, брат. Е, как няма да ти връзва, като ти си с началника? Това се шегуваме, брат. Това се шегуваме, че след папата е време се возят боговете, нали? Но да, страни от метапа... Тук десно ще завия, да знаеш. Да, тук директно и към къщи. Страни от метапа, наистина, брат, е тази V-класа е жестока. Дали, защото е била осветена. Не знам, обаче се шегуваме всички сега, че папата е опардел колата преди това. Викам, ама тук, викам, подрасата опардеха ли добери някак айца. Което смешното върте, защото той се е возил с кардиналите, кое значи, че и другият папа, бъдещия, и той се е возил в нашия Мерцедес. Всичките папи в V-класа. Да, надявам се, брат, между другото това пак ти го казвам. Надявам се един ден да тръгнат да го потърсят Мерцедес този автомобил, защото е първия Мерцедес. Тогава да удариш Кьоровото. Да. Тогава да удариш Кьоровото. Първия Мерцедес, който не е в паркинга на Ватикана на това. А пак те си ги събират тия неща след години. Не знам. Дано да успеем, брат.
Дано си изкараме забавно. Дано си изкарате за пенсия. Па по мобила, брат. Казвам ти съвсем сериозно, това е парти майтап. Сериозна работа. Всичките звезди сте едни такива, бе, фенки, какво става с фенките? Аз най-обичам, брате, аз колите имам... върват с фенките. Аз имам жена и дете. Добре, преди жена ти, какво да не, те взе девствен. Не, ама то при мен беше ясно, то при мен е публично, брат, с тия работи. Еми, разкажи, една, втора, трета, четвърта, пета, другото, като с колите, бе. Ще ти кажа, между другото, като взех Q-седмицата и се, резко се удвоиха и оттруиха. На Q-то начин, кълват на Q. Тогава 26 000 лева си заслужаваш, ме прощаш. Да, Q-то е пичеловка, защото те си мислят, че кой знае каква кола. И между другото и до днеска вирее тоя мит, че нали знаеш мутрите, такова, пък то е ефтина. Не, аз кола. Между другото в един от последните бизнеси си увидал с C-клас Тангет, казах, да. Ерата с мутрите свърши. Приключи, всичките са бизнесмени, тук сме наляво, нали така? И на другата и тук къде ти кеф. Да, аз не знам, то на едно и също место ли отива, на много странна работа. Ти ме навигираш, аз те навигирам. Това е HD, брат, Хаджи Димитър. HD. Тук, брат, мога си за 4K, 5K. Да. Между другото, да, какви имам... Какви конши имаш, гледам, останги тук. Еми да. Диви. И той само изглежда скъп, нали знаеш. Да, така е. Аз това съм казал. Американски коли само. Да. Тук надесно и сме направо. Можеш на къде ти кеф. Надесно. Айде. Аз сега съм на вид да си купа и такова. Но вече ги купувам, брате, заради кеф. Просто искам да имам... Така е редно. Да си имам колички и да си се воза. Мен ми е кеф да, наистина да ги воза, брат. И да си ги поддържам. Мене просто си ми прави кеф от дете това нещо. Не ги разбирам, не мога да отворя, брат, и да ремонтирам нещо. Бичиш, но в момента, в който даде някакъв сигнал, че нещо му има, веднага отивам и го правя. Така е редно. Много е важно всички хора да знаят, че като си купат кола с 10 000 лева, трябва да имат 13 или 15, за да могат да си освежат, да си я направят и да си я карат. Това да, е важно. Или ако имате Q-седмица, да ни 25-6. Само не разбрах, ти като си тото, а ония яйцето е хазарта, ще направите ли тото и хазарта нещо? Не, братле. Не, това ми се иска да остане така. Така. Много хора постоянно това ме питат и това може би искат и да видят. Добре, скандали, тогава си направете тото 3, четвърто теглен. С двамата си направете тото 3. Не искам да има песен между скандали, абсолютно. Не да има песен. Тото си направете. А, ние да си направим. Тото, бе, тото си направете двамата, бе. То се оказа, че най-големия в това нещо бил Бошков. А ние сме си мислили, че аз и той сме най-големи. Са лотариите, се оказа друго. Така е. Много ти мерси за возенето, за кръг, защото аз тук ще слизам вече, защото стигнах, може би сме на едно и също место. Не сме, братле. Друго е. Друго ли е? Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Bricka.com. Абонирайте се за Bricka.com в YouTube и цъкнете камбанката, за да мога да ви излиза, а не после да викате, абе Филка, ма той излезе, брат, аз не съм видел. Абонирайте се за камбанката. Виж какво те питаха преди да се качиш в колата. Да. Кога ще пускаш нова песен, кога ще пускам нов епизод? Цъкай камбаната и гледаш и дебнеш. Така е, и гледайте съветите, те са много добри. Да, и си слушате тото. Ама не тотото, двето, защото там е ясно, тук ще... Айде, чао, че си имам работа. Айде, брат, ще препаркирам, ще си закарам от там. Айде, тогава си имам тук. Оп. Оп. Голем кеф беше. Ей, обрахме. То валело наше. Лей, какво става? И малко и вътре валеше, ама какво да праши. Леле, гърмише вали.